че около църквата са открити оброчни кръстове, две пещери, келтско светилище и римско укрепление, което я прави част от богатото историческо и културно наследство на района. Местните хора вярват, че църквата е построена на свято място, където молитвите биват чути от Господа. Според архимандрит Нифонт, който се грижи за манастира Света Троица край храма, църквата е оцеляла през годините благодарение на вярата и молитвите на хората, които са се молили в нея. След освобождението, жителите на село Боровица се преместили по-надолу, но църквата останала на старото си място, недокосната и запазена. Това е един от малкото примери за храм, който е оцеляващ през времето, въпреки обезлюдяването на района. В непосредствена близост до църквата се намира Боров камък, огромна червена скала, дала името на селото. Това е природен феномен, който привлича любителите на природата и фотографите със своите внушителни форми и цветове. Районът около църквата е богат на природни забележителности и исторически обекти, което го прави идеално място за кратки преходи и излети сред природата. До Червената църква се стига по черен път, който започва от село Боровица. Пътят е проходим с автомобил, но е препоръчително да се използва високопроходимо превозно средство, особено в подъждовни периоди.